да си вземем своето от Евросъюза, чуждото не щем. Под това мото партия Атака регистрира листата си за евроизборите. Патриотите направиха това последни от всички партии, но с амбиция да бъдат първи след края на изборния ден на 26 май. Лидерът на Атака Волен Сидеров представи листата на националистите пред събралите се медии в Централната избирателна комисия. С него бяха и първите трима кандидати на атакистите за евровота, които бяха определени чрез кастинга Политическа академия по телевизия Алфа. Водач на патриотите е 37-годишният русофил Георги Димов, който е учен и историк. На второ място е юристът Мариета Караджова, а трети е икономистът Христо Спасов. Тримата бяха представени пред медиите от лидера на Атака Волен Сидеров. Това е Георги Димов, 37-годишен, до мен. Здравейте. Здравейте на всички. Здравейте. Как да ви кажа, много ерудиран човек, който е много добре ориентиран в идеологията на Атака. До него е Мариета Караджова, юрист. И третия е Христо Спасов, икономист в образованието. Значи аз са хора, които до сега не са били в политическо ръководство на никоя партия, не са били, така се каже, политическа номенклатура, депутати, ръководство, общински съветници, т.е. не са били в някакъв, по някакъв начин в управляващия политически елит. В същото време са с убеждение, с идеи, с образование, с ерудиция, с виждане, което го показаха по време на Политическата академия в телевизия Алфа. Това беше от 1 април до 21, буквално. Се изредиха над 50 човека, може би 45-50 човека, от които 17 всъщност сме класираха ги, зрителите на Алфа, в листата на Атака. Това беше един експеримент, мога да кажа, успешен експеримент, който показа, че школата, наречена Атака, е на лице, работи и дава много добри резултати. Макар че го направихме много бързо, без ресурс, без 100 души продукции, екип и така нататък, без огромни пари за всички такива екстрис, които се правят тези по принцип реалити програми, стана много добре и аз съм много удовлетворен, че успяваме да отсяваме такива хора, млади. Това са, отбелязваме най-га, че имаше от 21 годишни. Тези, които са тримата, които са в момента първата тройка, не са съвсем в първа младост, те са в така, периода 35-42, което е идеалната възраст за политическа кариера. Хем си образован вече, хем си с опит в някаква професия и хем имаш и жизнен опит. Аз се надявам, че това, което Атака показва, ще бъде един нов модел. Наистина да дадем път на младите, аз го направих. Стъпих крачка в страна, не съм в листата, макар че месеци наред се коментираше как ще бъде и в кои листи ще съпоставям условия. Ето, виждате, че това не се случи. Приканвам и другите партии да направят подобен модел, защото те пак се съставиха листите в съответствие с тесно партийните интереси. Ако е въпроса някой, който е бил в Европарламента, направил 1,5 милиона спестявания, да го пратим пак да направи още един, да отсъства, когато трябва да е там, да не гласува, когато се гласуват джендър политиките, или да се въздържа и всъщност да не прави нищо за България. Ако това е въпроса и хората са толкова наивни българите, аз не мисля обаче, то нека да ги изпратят тези, които сега са наредени на първите места. Аз предлагам нещо друго. Аз предлагам хора, от които Георги Димов, ще му дам думата, защото да не говоря сам аз, е човек, който ще постави основното искане на Атака. Сидеров разкри пред медиите и кое ще бъде основното искане на Атака в Европарламента. Искаме предоговаряне на условията, с които България се присъедини към Евросъюза. Това е възможно. Това ще имаме възможност един месец да го обясняваме ясно. Предоговаряне на регламента, с който България получава финанси. Това е възможно, може да се направи и нашите представители ще го направят. Може евродепутат да поиска промяна на регламента. Може да се поиска предоговаряне от страна на правителството на цялостния договор, анекс към договора с Евросъюза. Какво точно ще поискате?
Главно в финансовата част. Ние продължаваме да получаваме по-ниски финансови субсидии, примерно за селското стопанство, може би една трета или една втора от това, което получава френския фермер, получава българския. Еми, как ще бъдем конкурентни? Няма как. Все едно да състезание на куцкрак. Като цяло еврофондовете за България са много ниски. Значи Евросъюзът в един момент беше започнал да обсъжда как ще даде 11 милиарда евро на Украина, на фашистската хунта в Украина, след Майдана, 6 милиарда на Ердоган, за който също е много спорно дали е демокрация там. А за България идват трохи. Един над 1 трилион и колко? 1 трилион... Трилион и 200-300 милиарда. 200 милиарда ще бъдат разпределени между 2021-2027. Ако България не си заяви ясно интересите и не поиска своето, значи по-добре да излизаме от Евросъюза. Света е по-широк, по-голям от Евросъюза и, както се казва в едно произведение, спасение бедни от всякъде. Така че ние, основното искане на Атака ще бъде предоговаряне на финансовите условия с Евросъюза. След това падане на санкциите срещу Русия и още една-две неща, свързани с джендър политиките, но сега на тях няма се спирам, защото много е говорено. Водачът на листата на Атака Георги Димов ще бъде единственият български евродепутат, който ще се бори срещу санкциите към Русия, които вредят на България. Смятам, че отпадането на санкциите към Русия е жизнено важно за българската икономика, за българската държава, за бъдещето на България. България е част от Европейския съюз, но може да бъде мост, средище, път между Русия и между Европа. Така че руската политика, политиката към Русия, балансираната политика, не на война в Черно море, не на война към Русия, е жизнено важна за бъдещето на България. Георги Димов коментира и засегнатото от Волен Сидеров предоговаряне на условията, с които България е влязла в Европейския съюз. Засилва на българската икономика, именно чрез това, че ние можем, чрез предоговаряне, чрез промяна на европейските регламенти, квоти в субсидии, в земеделието, квоти за производство, еврофондове. Тоест, това, което може да направи България силна отново. Християнска православна България. Не България, потънала в блатото на евролиберализма, в блатото на джендър идеологиите, в блатото на това, което ние наблюдаваме. Тихо отчаяние, в което държавата умира. Благодаря ви.